Има задържани за жестокия побой над възрастното семейство от село Малко Градище. Толерантни ли са хасковли? Отговора на този въпрос потърсиха от Младежкия парламент. В нощта на театрите сцената е ваша. Добър вечер, дами и господа. Вие гледате новинарската емисия на ETV на 14 ноември. Има задържани лица за жестокия побой на възрастното семейство в любимешкото село Малко Градище. Това съобщи по време на парламентарния контрол вътрешният министър Веселин Вучков. На 3 ноември 82-годишният Боню и 77-годишната Мавруда Добреви бяха нападнати от трима маскирани мъже. Пенсионерите бяха пребити жестоко, след като са били заплашени, че ще бъдат разфасовани с моторна резачка. Нападателите отмъкнаха спестените им 2500 лева. Днес по време на парламентарния контрол вътрешния министър Веселин Вучков съобщи, че има задържани по случая. С нощи хасковските полицаи са открили в заложна къща един от откраднатите мобилни телефони от стар и друга движима вещ. Има лица, които са идентифицирани, които са занесли въпросната движима вещ в заложната къща и са установени. Има и задържани лица, заяви Вучков. Той допълни, че в момента текат процесуално следствени действия, затова не може да даде особени детайли по случая, за да не попречи на разследването. Вътрешният министър обаче силно се надява извършителите на престъплението да бъдат изправени пред правосъдието. Съдът остави в ареста бащата и сина, уличени в пренасенето на 112 кг хероин през границата с Турция. Двамата отричат да имат нещо общо с наркотика за над 13 милиона лева. Сребро Сребрев и сина му Михаил бяха задържани по сигнал преди 3 дни. Дрогата бе открита в депо, скрито в храсти, близо до нивата им в района на Свиленградското село Щит. Бащата е излежал 17-годишна присъда за убийство и отвличане. В техен апартамент в Свиленград са открити боеприпаси, пистолет, телефони, сим-карти. Защитниците на бащата и сина настояха пред съда, че няма доказателства, че те са съпричастни към пратката хероин, затова трябва да бъдат освободени. Според обвиняемите, покрай храстите, където е нахвърлена дрогата, има пътека, по която минават всички местни хора. Сребро заяви пред магистратите, че не е виждал и не е пипал пакетите с хероин. Наложената мярка за неотклонение може да бъде обжалвана пред Пловдивския апелативен съд. Ще дадем на новият министър един месец толеранс, след което производителите на мляко сами ще излязат на протест. Това каза за ETV Пени Ботева, председател на браншовата организация на животновъдите. Днес Министерството на земеделието и храните бе свикана срещата между браншовите организации и новият министър Десислава Танева. На брифинга животновъдите вече са посочили своите искания. Никога до този момент в България изкупната цена на млякото не е била толкова ниска, малко над 50 стотинки на литър. За да се реши проблема е необходимо да се вземат спешни мерки, коментира по телефона Пени Ботева. Сред исканията на животновъдите са контрол от Българската агенция на храните, отношение към пасищните земи, както и отваряне на пазара. Помолихме още другата седмица да се състои съвет по животновъдство. Надяваме се да го сформират по най-бързия начин и предполагам, че не повече от месец ще се работи по различните проблеми и най-вече, както казах, ниската конкурентна способност на нашите производители в България да се извършват свободни продажби на достъпни цени за крайния потребител и на чисти продукти. По този начин няма да точим постоянно държавните средства и данъкоплатци като вас и нас да наливат пари отново в нас. Според Пени Ботева е почти сигурно, че исканията им ще бъдат приети от Министерството на земеделието и храните. Няма яснота обаче дали депутатите ще гласуват на време необходимите закони. Срокът, който животновъдите им дават, е 30 дни. След това най-вероятно производителите на мляко сами ще изразят недоволството си. Имаме денонощни обаждания за помощ, да разговаряме с млекопреработвателните предприятия и разбира се да накараме тези хора да не смъкват, така да се каже, цените толкова драстично в този сезон. Това, повтарям, никога не се е случило в историята на нашата държава. Ще продължат протестните действия не защото ние ще кажем, че трябва да има протестни действия, а защото хората са на ръба на оцеляването, но към комисията по земеделие, ако не си свърши работата. Такова е положението и на производителите в Хасковско. Господинка Кирилова отглежда около 30 крави в землището на село Книжовник и признава, че е пред фалит. Сама казва, че ще се включи в протеста, въпреки че не вярва някой да ги чуе. Не знам дали това ще промени нещо. Надявам се да успеят
протестите са от години, цената от години е ниска, достъпът, себестойността. Надявам се да успеем нещо да направиме, ще се мобилизираме максимално, доколкото е възможно. Тоест и ти си склонна да се включиш? Разбира се, особено сега и времето позволява, така че с удоволствие, но дано да има защо. Нека някой ни чуе всъщност. Към момента в Хасковско литър мляко се търгува за около 52 стотинки. За сравнение, миналата година цената в същия период на годината е била близо 70 стотинки. Над половин милион българи страдат от диабет, нараства броят на заболелите деца. Това съобщи в лекция по повод Световния ден срещу захарната болест доктор Жулиета Плакова в Димитровград. По думите й, това е едно от трите най-смъртоносни заболявания, другите са инфарктът и онкологичните болести. Инициативата за беседата е на Асоциацията на диабетоболните в Димитровград. Това, което искам да запомните от днешната среща е, че профилактиката на захарния диабет на първо място е, ако вие знаете в рода си да има такива хора с това заболяване, целенасочено, дори и личния лекар да няма такава мисъл, целенасочено вие самите да търсите при вас това заболяване и във вашите близки. Посетителите на лекцията бяха предимно възрастни хора. Те се интересуваха от начините на хранене при наличието на подобно заболяване, така също и от профилактиката. По думите на доктор Пракова, основни причини за поява на диабет са застоялия начин на живот и затлъстяването. Ако има фамилна обремененост, риска нараства. Над 2000 деца в България имат захарна болест. За да се намали риска от захарна болест, човек трябва да е физически активен, да се храни правилно и да намали нивото на стреса. От изключително значение е застрашените от болестта поне веднъж годишно да се изследват за нивото на кръвната захар. Лек автомобил и тежкотоварен камион се сблъскаха на булевард съединение на входа на Сточна гара. Инцидентът стана около обяд днес. И леката кола, новичък Hyundai, камиона са излизали от входа на гарата по булеварда. Автомобилът е шофиран от жена, която обаче не желаеше да коментира подробности около инцидента. Шофьорът на камиона също избяга от камерите. На място пристигнаха униформени служители, които отведоха двамата участници в ПТП-то в КАТ, където да им бъдат взети проби за алкохол. Още две происшествия са станали в региона през вчерашния ден. Едното от тях е на третокласния път посока Харманли, село Орешец. Пострадал е 51-годишен водач от село Върбово, шофирал лек автомобил Volkswagen. Той карал с несъобразена скорост и се преобърнал. Пострадала и возещата се в колата 49-годишна жена от село Върбово. Двамата са прегледани и освободени за домашно лечение. Без опасност за живота е и 23-годишна девойка, която се е возила в автомобил Volkswagen, който се е преобърнал около 18 часа в село Спахиево. Зад вулана е бил 45-годишен мъж от кърджалийското село Глухар, шофирал с несъобразена скорост. От полицията предупреждават шофьорите да бъдат внимателни и да се съобразяват с пътните условия. Огромни количества дрехи, обувки, парфюми и козметика, копия на световно известни марки, бяха унищожени на митница Свиленград. Имитациите са задържани на границата при опит да бъдат внесени у нас или транспортирани до трети страни. Повече от 1100 текстилни изделия и 280 чифта обувки бяха нарязани с машина, близо 1000 червила, пудри, спирали за очи и парфюми пък бяха натрошени. По-голяма част от текстилните изделия, сред които спортни екипи, анцузи и спортни обувки, са фалшификати на световно известни марки. Имитациите са задържани от митническите инспектори на пункт Капитан Андреево при опити да бъдат доставени както на българския пазар, така и в другите страни членки на Европейския съюз. Любопитно откриването на унищожената днес декоративна козметика. Тя е била скрита в шкаф за инструменти на камион, пълен вместо с ключове и отверки с ментета, червила, пудри и спирали за очи. Коледните пости започват от утре. Този период се налича още малка четиридесетница и дава шанс да бъде преборен грехът, изначално заложен в човека. Постещият човек трябва да се въздържа от месо, мляко, сирене, яйца и кашкавал. Ролята на пост е да човек да се въздържи. Да се въздържа. Както духовно, така и телесно. През първата седмица църковният пост повелява да се приемат само растителни храни с олио. В периода между втората и четвъртата може да бъде прибавена риба, но през шестата седмица отново се консумират единствено растителни храни с олио. Строгият пост е препоръчителен за хората, които могат. Но тези, които не могат, църквата винаги е снисходителна и когато ние познаваме своите мирени, ние можем да определим кой, кога и колко да пости и как да пости. След постите следва изповед и причастие. Точно това е таинството изповед, за да може човек съкрушен да осъзнае своите грехове,
и да поиска прошка от Бога, а на свещеника е дадена тази власт да може той да развърже всички наши грехове. Постите приключват на 25 декември, Рождество Христово. Толерантни ли са хасковли? Отговорът на този въпрос потърсиха повече от 10 доброволци от Младежкия парламент чрез информационна анкета, която проведоха в центъра на града. Проявата се прави за първи път и е по повод предстоящия Международен ден на толерантността, 16 ноември. Членовете на Младежкия парламент бяха подготвили две анкети. Една с въпроси за деца и младежи до 17 години и друга за възрастните. Всяка съдържа по 5 въпроса, които доброволците измислили сами. Ние питаме гражданите дали се чувстват дискриминирани и изследваме дали те проявяват дискриминация спрямо другите. Ще обработим резултатите, за да разберем дали са толерантни гражданите. И в последствие от това ще продължим нашата кампания. Първоначалните данни при 15 запитани показват, че всъщност хасковли са толерантни. Според един от анкетьорите, Ивана Иванова, по-честни са възрастните, те са и по-крайни. Запитаните са толерантни към различни физически проблеми, като наднорменото тегло, както и към другите националности. Спрямо хомосексуалистите обаче, хората са по-скоро негативни. Интересното е, че от сега на въпроса дали някой са се чувствали дискриминирани, всички отговориха да. И според тях са се чувствали дискриминирани, например, ако отидат да поискат работа, им кажат, например, твърде сте възрастни или нямате опит, ако са по-млади, или да са дискриминирани в училище спрямо тегло, ръст. Анкетата никак не затрудни хасковли. По-голяма част от тях вярват, че българите като цяло имат търпимост към различните. Мисля, че са добри хора, които се грижат и за околните. И не съм срещала лош човек, който да ме направи кой знае какво лошо нещо, примерно. И затова мисля, че са толерантни. Толерантни са понякога, но когато се самозабравят и започнат да мислят предимно само за себе си, забравят какво е толерантност. Всеки от запитаните получи и стикер с логото на кампанията на Общинския младежки парламент към Младежки център. Нощта на театрите ще се празнува за първи път в Хасково утре. Тогава всеки зрител ще има възможност да се превърне в мечтан герой и да получи аплаузите на публиката. Как ще се случи това, вижте в следващия материал. Празникът ще започне в фоайето в 18 часа. Всеки зрител ще има възможност да облече костюм от гардероба на театъра, да сложи перука и грим. Час по-късно ще се вдигне завесата в големия салон за спектакъла «Севилският бръснар». След края му всеки зрител с кураж ще има възможност да усети магията на театъра. Пък всеки може да бъде актьор. Актьор, вече като действащ актьор, сцената ще бъде отворена и всеки може да излезе на нея и да каже монолог, който цял живот е премълчавал, примерно. Но сега това може да бъде. Ще му бъде дадена сцена, ще има публика, ще има аплаузи. Сцената ще бъде отворена и за драматурга. Бих казал някой монолог от Годо, най-вероятно. Защото обичам Бекет и принцип на абсурдистите. Но те са по-тъжни. Така че предлагам утре да бъдат по-весели монолози и по... така. Дори леко комерциални в името на празника. Защото театъра трябва да има и сълза, и усмивка, и всичко. Нощта на театрите се проведе за първи път в София миналата есен. Зад идеята стои Елеонора Роси от Франция. Пилотното издание на проекта се случва в Хърватска през 2008 година. Мисията на Европейската нощ на театрите е да покаже креативността както в стандартните пространства на театрите, така и на алтернативни места, които се преобразяват в името на изкуството. Един от малкото спаринг партньори на братята Кличкова в България е от Хасково. Това е Людмил Димитров, който в момента е треньор по бокс. Какво може да очакваме от утрешния сблъсък на титаните? Владимир Кличко и Кобрат Пулев, вижте прогнозата на хасковлията. В момента Людмил Димитров е треньор в спортна организация Тангра Спорт Хасково. През 1995 година обаче той е на съвместен лагер с братята Кличко. Разликата в категорията не му позволява да се изправи срещу тях в официален матч, но са провеждали тренировки заедно. Хасковлията определя Владимир и Виталий Кличко като трудни съперници. Двамата са много качествени боксери за мен лично, които са много костеливи орехи, които са боксери от голяма клас. Първо имат висок кръст
и са, държат страхотна техника имат и много бързи, движат с краката. Именно срещу един от тези класни боксьори ще се изправи Кубрат Полев. И въпреки, че той има 20 победи от 20 мача, Кличко не е дал световната титла повече от 10 години. Затова и мачът ще бъде исторически. Не само за Кобрата, но и за България. За българския спорт е от много голямо значение, защото това е, как да ви кажа, световна титла в бокса, в тежка категория, това е най-голямото. Значи си най-големият боксер в света. В тежка категория шампион на всичките боксьори. Така че, ако стане Кубрат Полев, това ще е за България голям успех. И оттам директно спортист номер 1 на България. Значи на Кубрат Полев ще му е много труден този матч. Аз съм много притеснен за Кубрат Полев. Аз съм българин, държа за България и съм за Кубрат. Обаче матчът ще е много тежък. Людмил Димитров ще гледа мача от дома. Единственият местен рок-клуб обаче комбинира добрата музика с масовото гледане на срещата. Така феновете на бокса ще могат да слушат епизод утре вечер, а музикалната програма ще бъде прекъсната заради битката между Кубрат и Кличко. Причина за съчетанието е запитване от страна на клиенти на заведението. Няма как просто този матч да не се гледа и да не изкажем подкрепата си към Кубрат. Защото наистина в момента това е може би най-важното спортно събитие за България. Наистина Кличко е безспорно номер едно в световния бокс и се надяваме просто, че Кубрат е много добре тактически подготвен, че ще изиграе матча както трябва, както са му поставили треньорите и се надяваме, че ще свърши ерата Кличко. Решителният двубой между Кобрата и Кличко ще започне утре, малко преди полунощ. Футболният отбор на Хасково проведе двустранна игра на стадиона на Ямача по време на паузата в първенството. Седмица преди двубоя с Локомотив София, амбициите на Хасковлия са за спечелването на важни точки на терена в квартал Надежда. Въпреки дъждовното време днес, футболистите на Емил Велев проведоха преди обяд занимания на стадион Хасково. Както е известно, този уикенд българският национален отбор има евроквалификация с Малта, поради което има и пауза в родния шампионат. По време на този промежутък Хасковлии се опитаха да уредят контрола с друг отбор. Първо ние поискахме да играем с Локомотив Пловдив, те отказаха се, това стана малко по-трудно. Имахме желание да изместим матча за купата с Банско, от тяхна страна те не искаха да го изместят, просто при тях е бил такъв график. Днес на стадиона занимание провеждаше и защитника Мартин Ковачев, който лекуваше травма. Надеждите са той да е на 100% готов за двубой от 16-ти кръг с Локомотив София. Всеки матч излизаме за победа и надяваме се, че последните 4 матча, които стават до края на тази година, все пак да покажем нашите игра и да вземем поне 2 победи. На това се надява цялото ръководство и целият спортнически щаб. Хасковли гостуват на стадиона в квартал Надежда на 22 ноември. Хасково 2012 излиза за победа в домакинството си на Рилски спортист в матч от четвърти кръг на Националната баскетболна лига за жени. След наказанието на старши треньора Елена Станкова, наложено от дисциплинарно-административния съвет към Българската федерация по баскетбол да не води отбора си в една среща, с тима най-вероятно ще излезе изпълнителният директор Станислав Станков. След три поредни победи от началото на първенството, Хасково 2012 приема на собствен терен третия в класирането Рилски спортист. Последните двубои, които двата отбора изиграха по време на предсезонната си подготовка, завършиха с победи за тима на Елена Станкова. Това обнадеждава не само ръководството, но и местната публика за четвърти пореден успех. Официалните матчове и приятелските матчове са с различен заряд, но позитива, който можем да извлечем от предходните двубои е, че ние знаем какъв стил игра има отбора на Рилски спортист и знаем срещу какво да се готвим. След последният матч в Бургас срещу местен нефтохимик, старши треньора на Хасково 2012 Елена Станкова бе наказана от родната федерация с лишаване от правото да ръководи своя тим в рамките на една среща. Матчът е домакински и това е един допълнителен заряд за мотивация, но основната мотивация в този двубой ще бъде може би липсата на старши треньора ни, който абсолютно тенденциозно беше отстранен, тъй като с нашето ударно начало в първенството ние доста разместихме пластовете на претендентите за тези челни места, но момичетата са пределно мобилизирани, мотивирани и ще докажат класата на Хасково 2012. От ръководството на местния тим коментираха още, че казуса с отстраняването на Елена Станкова те първа ще се разглежда. Вариантът за треньор на тима в матча с руски спортист е Станислав Станков. Изпълнителният директор разполага с лиценз А от Българската федерация по баскетбол. Двубоят е утре от 17:30 в зала Дружба.
Телевизия ТВ прекратява излъчването на баскетболните срещи от Националната лига за жени поради независещи от нас обстоятелства. Причината е в едностранното разтрогване на договора от баскетболен клуб Хасково 2012. Зала Спартак ще бъде домакин на квалификационни срещи за попадане в националният отбор на България за предстояща балканиада по бадминтон за юноши и девойки до 15 годишна възраст. От име на Хасково място в представителния тим на страната за първенството ще търсят петима състезатели. В събота и неделя в Хасково ще се проведат срещите, които ще определят кой ще представя България на балканиадата през декември месец в турския мегаполис Истанбул. В националният тим ще попаднат най-добрите трима състезатели, съответно и при юношите, и при девойките. При момчетата в квалификациите бадминтон клуб Хасково ще бъде представен от Светомир Стоянов, Явор Янков и Йоан Гаргов. Селим Бакалова и Таня Петкова ще се опитат да се класират в националния отбор при девойките. Всеки един от бадминтонистите на местния клуб е с достатъчно опит от редица състезания, което неминуемо ще им вдъхне увереност над преварата. Днес Стара Загора започна балканското първенство по бадминтон за мъже и жени. Там Хасково отново е представен от някои от най-добрите състезатели в страната. В националния отбор са включени Пейо Бойчинов, Даниел Николов, Иван Панев и Михаела Нейчева. Юношите на хандбалния АСЛИ 91 заминават за Бургас, където ще се проведе втория турнир от началото на тази годишния шампионат в зона Тракия. Надеждите на ръководството са след срещите, които ще се изиграят, отбора да запази лидерската си позиция, на която се намира в момента. Утре юношите старша възраст на АСЛИ 91 Стови Труд, ПТГ Панагюрище, Фрегата и Черноморец ще проведат втория си турнир от началото на сезона. Този път един срещу друг излизат тимовете от първа група срещу тези от втора. Така след като вече Хасковли победиха връзниците си от Стови и ПТГ Панагюрище, сега ще трябва да постигнат успехи и срещу двата бургаски тима. Треньорите Недялко Манолов и Самет Муртазали ще заминат за морския град с 12 свои възпитаници. Голяма част от тях играят ден по-късно и за мъжкия отбор на АСТИ, който ще изиграе първите си срещи за сезона в Б-група, отново в Бургас. От ръководството коментираха пред екипа ни, че се надяват и юношите да постигнат поне една победа срещу пряк конкурент, което до голяма степен да им осигури първото място, за което дароха заявка след двете си победи в първия турнир, игран в зала Спартак. Преди двубоите юношите на АСТИ с 4 точки. Лидерът от есенния полусезон се класира директно в турнира за купата на страната, а останалите ще играят квалификации. Това беше по-интересното от днешния ден. Останете с синоптичната ни прогноза и програмата на ЕТВ. Приятна вечер и хубави събота и неделя!